Проектобюджетът на държавата за следващата година ще бъде представен след изборите, за да не бъде използван за предизборни спекулации. Това стана ясно от думите на премиера днес. Служебното правителство ще предложи бюджет с дефицит под 3%, за да спази страната ни едно от изискванията за влизане в еврозоната. И докато властта готви план сметката на държавата, синдикатите предупредиха, че ако вноската за пенсия не започне да се увеличава плавно, още следващата година дефицитът в бюджета на държавното обществено осигуряване може да надхвърли 15 милиарда лева. Бизнесът е на мнение обаче, че повишаването на вноската няма да реши този проблем. Социалният министър се опита да сложи точка на дискусията поне на този етап, като каза, че не е работа на служебното правителство да прави пенсионна реформа. През тази година над 11 милиарда лева от парите за пенсии идват не от осигурителни вноски, а от държавния бюджет. В специален доклад миналия месец експерти от НОИ предупредиха, че ако не се вземат мерки, пенсионната система ще става все по-зависимо от държавния бюджет. Предложиха два сценария за решаване на проблема. Нова формула за ежегодно съвременяване на пенсиите или плавно увеличаване на вноската. Не е толкова лесно решение, съжаление. Пенсионната система е консервативно нещо. 2015 беше направена реформа в пенсионната система. Там нещата не се случват година за година. От КНСБ искат още до година да започне плавно увеличаване на вноската за пенсия. До 45-та година с по 1% пункт през година за фонд пенсии, 1% пункт към втория стълб. Бюджета все по-трудно ще може да финансира нарастващата дупка в разходите на надолу. Действащо законодателство, без никакви промени, евентуално, отваря дупка между 11 и 15 милиарда лева за бюджет 25. Според работодателите, в дългосрочен план проблемът няма да се реши само с увеличаване на вноската за пенсия. Икономическият растеж няма да може да захрани този 50% трансфер от държавния бюджет към бюджета на НОИ. И вдигането на вноските с този процент единствено ще увеличи или сивия сектор, или миграцията. До година да очакваме ли някаква промяна във вноската за пенсии? Не е работа на правителството и то на служебно правителство да направи подобна реформа в момента. Разбирате, че това правителство е със срок, да не кажа утре, но съвсем скоро. Това трябва да го приеме цялото общество. И друг проблем. Служебното правителство трябва спешно да промени правилата за определяне на минималната заплата. Сегашната формула противоречи на евродирективата за адекватни заплати, която страната ни трябва да започне да прилага след 15 ноември. Синдикати и работодатели обаче още не са договорили нов механизъм. Пречките са, че иска всъщност да имаме отказ от действащото законодателство, без да сме наясно какво точно ще се разберем за неговата замяна. Ако трябва да се приложи директивата, пряко се оказва, че минималната работна заплата не трябва да бъде увеличавана. Минималната работна заплата правителството ще приеме, ще е такава, каквато сме определили. Но не това е целта. Целта е следващата година и от тук нататък това да става по правила, които са разписани в директивата. Предложението на правителството е минималната заплата до година да стане 1077 лева. Ако бъде прието, бизнесът ще го атакува в съда. Страната ни е заплашена и от финансови санкции, ако не въведе евродирективата след 15 ноември.